Вече сме лайв и работим и си говорим с Яна. Много ви благодаря на тези, които имахте търпението да останете с нас. Не знам как да го изключа едновременно. Благодаря на тези, които имахте търпението да останете с нас. Каквото и да е, ние с тебе ще го проведем Дори на този разговор, запис, защото после да го гледат, не е проблем. да, защото е Да. важно хората да имат тази информация, особено ако се сблъскват с репродуктивни проблеми. Или с проблеми, които са свързани с родилната травма. Нека да направя едно кратко представене отново на Яна. Яна е психолог, експерт по родилната травма, но най-важното е, че тя е един от най-опитните практици по ТЕС, по пренареждане на матрицата и по пренареждане на матрицата на раждането. С други думи, тя е натрупала страшно много опит в областта на енергийната психология, които комбинира с допълнителните знания в областта на раждането. Самата тя е имала, може би, подтик да работи в тази област. Има 3 деца. Има травматични раждания, така че аз сега ще я поканя да ни разкаже много накратичко какво те отведе на този път. Здравейте и от мен отново. Вече надявам се всички се чуваме и да се виждаме както трябва. Да, права си, Иренка, че всъщност моите лични преживявания ме поведаха по този път. С първото ми дете така имах много неприятни преживявания. Преживяхме едно нежелано, ненужно секцио, което за мен беше много травмиращо преживяване. Отрази се много сериозно на живота ми, на връзката ми с детето. Аз изпаднах в депресия, имах и други проблеми, правех паникатаки, не можех да се свържа с себе си, не можех да се свържа с детето си. То за мен беше като чуждо. Нали, свързах се с него интелектуално, нали, не през сърцето, не през... Нямаше го онзи вълшебен момент, штрак, нали, как се влюбваш в детето си от пръв поглед. И наистина ми беше доста тежко. За щастие, някак си успях да се осъзнае, че всъщност това не е нормално, което преживявам въпреки всички отстрани коментари. Нормално е, то така е с майчинството и разни такива глупости. Така че започнах да Много търся помощ. объркващо, Да, наистина. абсолютно много объркващо и аз се опитвам да разбия митовете около това, че всъщност не е нормално да го преживяваме. Имаме си някакви нормални такива, да изпитваш някаква тъга, защото се сменя всичко в живота ти, но това, което аз преживявах, в никакъв случай не беше нормално. Започнах да търся помощ. Първо минах през класическа психотерапия и въпреки, че имаше някакъв напредък, нали, трябва да оценя все пак, че ме насочи в някаква посока да търся решения и ми беше дадена валидацията, че да, наистина нещо не е наред, но ми беше нещото, което ми беше достатъчно. И тогава случайно, както често се случват тези неща, също се запознах с тест, техники за емоционална свобода. Аз бях тогава едно много упорито магаре и бях решила, че сама ще се справям с този проблем, което всъщност е много характерен отклик на травмата. Много хора като мен, които преживяват посттравматично стресово разстройство, всъщност много отчаяно искат да свършват всичко сами, да вършат всичко сами, да се справят сами, за да върнем контрол върху живота си. И в тази упоритост всъщност аз започнах да се занимавам с тест, първо само за себе си, после пак разни неща в живота ми обърнаха внимание, я малко по-сериозно се заеми с това и реших, че това ще е моят професионален път. Минах съответните курсове и вече станаха 7 години, откакто всъщност аз се занимавам като терапевт с енергийна психология. И то в областта на родилната травма. Абсолютно да. Защото това е Да. много специфична област, Да, така е. която аз знам, че има и мъже, които нали, сигурно помагат за раждането, особено ако то се появи по време на работа с матрицата, ако хората нали, се върнат назад. Да, понякога спонтанно се отива Раждане. в темата, да, абсолютно. Но това, което исках да задам от самото начало, първият ми въпрос беше: страхуват ли се жените от раждане?
И мъжете и жените се страхуват всъщност от Така, раждането. и как това нещо се отразява на живота им и на забременяването, на Абсолютно. Всички семейството им? преживяваме някаква форма на страх от раждането, тъй като в нашата култура то много често се свързва, някакси се доближава до смъртта, нали. Общо взето това, аз така си го, поне за себе си го приемам като двете страни на една и съща врата, нали, входа и изхода от живота. И всъщност всички по някакъв начин преживяваме страх от раждането, страх от бременността, страх от новия живот, страх от промените, които ни предстоят. Разбира се, при различните хора те са в различни степени. При някои този страх е толкова краен, че пречи на забременяването. При някои хора той е достатъчно осъзнат, за да предприемат някакви мерки да не забременят по никакъв начин, нали, да се предпазят от това. При други той е по-прикрит, но със сигурност се отразява по някакъв начин в живота ни. Наистина да, може да пречи на забременяването. Много често, да не кажа в почти всички ситуации, в които съм работила с двойки с неизяснен стерилитет, е имало някакво количество страх. Било то заради лични преживявания, било то заради обществените нагласи, може да е по родовата линия, защото назад във времето със сигурност има някакви истории, които са свързани с бременност и раждане, които са доста трагични или травмиращи. Имала съм ситуации, в които преживяванията на жената, когато тя се е раждала, когато тя е била в утробата на мама, всъщност са се отразили на начина, по който тя възприема и бременността, и раждането, и всъщност подхранва този страх. И той става по-коварен. Да, имам един много фрапантен случай, в който буквално са били на косъм и майката и бебето. Реално аз работя с жената, която е била бебе тогава. И всъщност това пречи на забременяването. Те нямат никакви физически проблеми и въпреки това жената не може да забремене. Опитите за асистирана репродукция също се провалят. Да, те също се провалят. Дори когато имаме асистирана помощ, това в случая се случи така. Мисля, че имаше 3 или 4 опита за инвитро, преди това няколко опита за инсеминация, които все бяха неуспешни. И нямаше физическа причина за това. Те нямаха проблем физически, който да възпрепятства забременяването. Нито при мъжа, нито при жената. Но има сериозен психологически скрит проблем. Има много сериозен за нея. Наистина, буквално раждането и бременността са свързани били с смъртта. Нали, майка е била в клинична смърт, майка е била в клинична смърт за няколко минути. Започваме с хорова история, за което се извинявам на всички. Всъщност това е един много краен случай и много рядко, за щастие, работя с такива. По-рядко се случват тези неща. Обикновено са доста по-тривиални причините за страха. Нали? Да, аз точно това исках да питам, понеже ти казваше, че раждането е по-скоро социален, отколкото медицински проблем. Точно така, да. Абсолютно. Раждането, над 80% от жените нямат нужда от медицинска интервенция и медицинска намеса по време на раждането, както и по време на бременността. За съжаление, модела на родилна грижа, в който живеем в момента, аз го наричам западен модел, в противорез на акушерския модел, който в някои западни страни всъщност го има, нали? Все пак да сме наясно. Но западният модел, както аз го наричам, той е центриран точно около персонала, около болницата, около медицинските интервенции. Там си има едни пътеки, там си има едни протоколи и всичко трябва да мине по това. Раждаш по час, нали, първо, второ, трето, шансовете да откажеш интервенции са много малко, нали, въпреки че официално имаш право за отказ на интервенции, особено когато те не са необходими. Но те си върви, конвейера си върви. И всъщност това създава доста проблеми. Аз съм чувала от лекар, че раждането става с части от мозъка, които са инстинктивно управляват раждането. А ти в момента ми разказваш, че медицинските процедури се опитват да регулират раждането, да излезе... По учебни, както му казват, да се случи в определено време, по определен начин. Нали, примерно,
разкритието трябва да става по сантиметър на 1 час. Само че аз знам истории, в които жената 3 дена е седяла с 8 сантиметър разкритие. Знам ситуации, в които по 7 часа е имало 7 часа между пълното разкритие и напаните. Нали? Това според медицината е патология. Според традиционните акушерки, всяка жена е индивидуална и по различен начин преживява раждането. Нали? И всъщност ролята на акушерката и типа акушерска грижа, всъщност, който аз така смятам, че е по-добре, той е центриран около майката и бебето. Оценява се цялостното състояние на майката и бебето. И ако те са окей, ако те са добре, няма някакъв дистрес при плода, майката е в добро здравословно състояние, тези неща не са патология. Няма проблем, че няколко дни е била с голямо разкритие. Нали, няма проблем, че няколко часа повече, отколкото се смята за нормално, всъщност жената е била с пълно разкритие. Има го, разбира се, и от другата страна. Имам един от любимите ми в очарователен смисъл случай беше реално жената, тя нямаше сериозен проблем. Просто искаше да го преживее това, което прави, нали, при нареждане матрица на раждането. Тя беше бременна тогава с второто си дете и след последната ни сесия, 2 часа по-късно ми пише: аз тук започнах да готвя едни картофи, но мисля, че няма да ги доготвя. 2 часа по-късно тя ми пише, че е родила. Да, знам. Имаме и тези ситуации. Те са просто прекрасни. се изстрелват. Знам, че Буквално нали, разкритието се случва много бързо или неусетно за жената. И ето тук един от митовете, че е задължително боли. Не е задължително да боли. И тук всъщност идваме до този цикъл, за който споменахме в обявата на събитието: страх, болка, страх. Страха води до болка. И това е чисто биологичен процес, тъй като нашите емоции, може би го знаете това, но аз така да преговорим, това тъй като е много важно, нашите емоции променят нашата биохимия. Когато ние се страхуваме, се отделят хормоните на страха, на подготовката да се бием или да бягаме. Адреналин, норадреналин, кортизол и така нататък. Нали, той е един много голям коктейл, не са само тези хормони. За да може жената да роди, ние имаме нужда от другата част на този хормонален баланс. Имаме нужда от окситоцин, имаме нужда от серотонин, имаме нужда от хормоните на еуфорията. Всъщност, когато имаме естествен процес, който не е намесен, в тялото на жената по естествен начин се отделя окситоцин. Това е хормона, който помага всъщност да се случат нещата. Прави се разкритието, отпускат се необходимите части от тялото, за да може бебето да излезе. Но когато имаме естествено отделяне на окситоцина, той преминава кръвно-мозъчната бариера и казва на мозъка: хайде сега да ни пуснеш малко щастливи хормони, за да намалим болката. И всъщност се пускат нужните хормони, които отпускат тялото, и те са естествено обезболяване. И имаме този процес, който си върви и нещата се случват много по-лесно. Ако жената е притеснена, ако е в среда, в която не се чувства в безопасност, ако е притисната от времето, ето сега трябва на час, пол сантиметър да правиш. Имаш вече пълно разкритие къде са ти напаните и така нататък. Нали? Има най-различни интервенции, които могат да се прилагат. И всъщност това напряга ситуацията. Жената има нужда от спокойствие. Всъщност, за да работи добре раждането, трябва да ни е включен рептилския мозък и да изключим тук мислещата част от мозъка си. Не карайте жената да взима решения по време на раждане. Нали, защото това изключва тази инстинктивност, за която ти спомена, и включва вече по-съвременните части, но пречи на раждането. Нали. Всъщност трябва да има среда, която да я предразполага. Да се чувства в безопасност, отпусната и спокойна. За да може жената да роди, тя трябва да се отвори на всички нива. На физическо, на емоционално, на духовно, на абсолютно всички нива трябва да може да се
отвори. Ако тя е притеснена, това казва, не е безопасно да родя в момента. И тя дори може да... Нали, смисъл, тук не говорим само за ненужни интервенции, разбира се. Понякога имаме спешни ситуации, няма какво да се залъгваме. Някога наистина имаме спешни ситуации. И всъщност, ако не се подходи добре, ако жената не се... Тя без това е достатъчно притеснена, нали, когато имаме някаква така спешна ситуация. Ако екипа не успее да я предразположи, да се отпусне, това вкарва в този цикъл на болка, страх, болка. Колкото повече се боли, толкова повече се страхуваш, толкова повече се стягаш, толкова повече се затваряш и нещата се случват трудно. Това не значи, че бебето няма да се роди, но може да се наложи да се използват различни помощни средства, нали, като вакуум, като форцепс, като някои други неприятни и на практика вредни практики, като натискане по корема, нали, така наречения кристелер, може дори да се стигне до секцио, ако нали, екипа не знае как да менажира ситуация. Всъщност много голям процент от секциото, което се случва в България, то е заради лошо менажиране на раждането. Съжалявам, скъпи доктори, ако слушате в момента, но това е факт. Аз съм сигурна, че не всички лекари подхождат по този начин. Абсолютно е така, за щастие. Абсолютно за щастие има възможности. Така, примерно, аз, тъй като първото ми дете се роди преди 15 години, даже повече, нещата бяха различни. Да, доста бавно се случват промените, но е факт, че има промени. Примерно в момента вагинално раждане след секцио не е нечувано и невиждано. На доста повече места могат да се случат успешно. Също така имаме две акушерски звена, точно грижа, която е около майката, акушерския тип грижа, нали? Така че има много повече възможности. Всъщност, аз съм установила, че не е въпроса на къде. Нали? Има, за щастие, поне в София и в някои от другите градове има голям избор. Има и жени, които се решават на така наречения родилен туризъм, да отидат в друг град или в друга държава дори, и това го правят, за да са на място, на което се чувстват сигурни. Хубаво е това, но, например, съм имала ситуации, в които, въпреки че лекаря е с лоша репутация, нали, примерно, че прави много често секцио или нещо такова, мои жени са имали прекрасни раждания при такива лекари и в такива болници, които също са с недобра репутация. Нали. По темата говорим за естествено раждане. И аз затова казвам, че това е много до нагласа и всъщност енергийната психология помага и тук. Да, помага. Да, точно така, всъщност помага и тук. Когато работим за предстоящото раждане, ние работим и с енергията на екипа, с който ще бъде. Дори да не го знае жената, кои са хората, защото примерно знаем лекаря, може да знаем акушерката, но останалата част от екипа може да не го познаваме, а ако продължи по-дълго, те се сменят, примерно там на 12 часа, не съм много сигурна как се им смените. Извинявай, че те прекъсвам. Да, слушам. Това, което ти разказваш е как да подготвиш психиката на жената за предстоящото раждане, така че тя да има много повече увереност в себе си и да бъде по-спокойна. Точно така, да. Да си го представи в ума си, защото всичко започва там. Абсолютно и така. Нещата, аз знам, че ти си подготвила много жени по този начин и те получават мечтаното раждане. С други думи, точно така, както са си го представили, то се случва. Точно така, или достатъчно близко. Да, и аз тъкмо това започнах, нали, с тази идея, точно, че въпреки, че в България няма, наистина, казахме, има добри лекари, има добри акушерки, но като цяло условията са кофти. Мисля, такава ни е практиката. И всъщност това е голямата помощ, че въпреки тези условия, с начина по който аз подготвям жените, те могат да се справят с това. Нали, точно даваме им инструментите и, както ти казваш, вдъхваме им достатъчно увереност за себе си, че те могат да се справят. И това променя цялата енергетика на нещата. Имала съм случай, пак ще се върна, извинявайте, нещо гласа ми не се предава. Ще се върна на този случай, в който след 2 часа родих и картофите няма да ги изготвя, но тя не харесваше болницата, в която трябва да роди. Просто лекара, на който има доверие, беше в тази болница, а на нея се струваше много мрачно, неприятно, непривитливо място. Не е място, на което да искаш си родиш бебе. И ние работихме за това нещо. И на следващата среща идва и казва, ама аз като ходех на консултация, все едно бях в нова болница, имах чувство, че са правили ремонт. Беше толкова по-свежо и светло усещането.
И всъщност тя си роди там без никакви проблеми. Искаш Имаме да един кажеш, че много нещо тук се променя между двете абсолютно дава хемисфери. възприятието. Можем дори да кажем за тези, които го възприемат това, че всъщност влиза в нова реалност за нея. Нали, всеки, можем да се каже, че всеки живее в своя собствена реалност, тъй като начинът по който възприемаме нещата всъщност променя нашата реалност. И един от любимите ми случаи, той е от началото на тази година. Жената дойде имаше проблеми, страхуваше се, че може да изгуби бебето, наистина тежка бременност, с реално рисково бременност. При нея от самото начало вагинално раждане въобще не стоеше като опция. С първото раждане бяха казали, че по медицински причини ражда с секция и сега просто, нали, второто също ще бъде с секция по медицински причини. Ние си работихме първо за този страх, който имаше, че ще изгуби бебето. Много бързо го отработихме в интересната. Мисля, че ни отне 2 или 3 сесии, нещо такова. Тя беше така много готова за работа. И после минахме да работим на някакви други неща, които отново се въртяха около отношенията и с родителите. И как те постоянно я критикуват за това какъв родител е. Нали? Те имаха някакви претенции към нея, какъв е родител, как се гледа детето, как ще се гледа и второто. И реално ние почти не се занимавахме с раждането. Докато един ден, първото нещо, което казва на сесията ни, на срещата ни, доктора ми каза, че няма никаква причина да родя със секция. Аз съм убедена, че работата, която свършихме, въпреки че тя не беше директно тема ще раждам вагинално, се отрази на това. Защото всъщност нейната увереност, която изградихме с комуникацията с нейните родители, нали, вътрешен начин е повдигнал и нейното, така да го кажем, и самочувствие и увереност, че тя може да се справи. И това променя всъщност нейната реалност по този начин. Променя биологията. Променя и биологията със сигурност, да. Абсолютно променя биологията. А тя наистина си имаше сериозна. Абсолютно можем да кажем, че не бяха абсолютни, нали, причини за секция от менни, но си бяха достатъчно сериозни причини да искат да роди със секция. И тя роди вагинално, всичко беше прекрасно, на време, смисъл, тя се притесняваше, че може и преждевременно да роди заради проблемите си. Мина прекрасно раждане. Трябва да те попитам, помагала ли си на жени, които са ми казали, че бебето не се обръща на време, които са ми Да, работили сме. Имам няколко такива случаи. Във всичките бебето се обърна. Мисля, че дори в единия случай се роди седалищно. Въпреки, нали, може да не. По принцип, тук е важно да отворя скоба. Седалищното раждане е вариация на нормата. Мисъл, седалищното бебе. Има си различни сега типове седалищни бебета, да не навлизам сега тук в медицинските неща, но в повечето случаи всъщност седалищното бебе може да си се роди вагинално. Друг е въпросът колко от лекарите имат този опит, нали? Но има такива в България, които го правят. Включително има и такива в България, които израждат вагинално близнаци, което също е много важно. Но да се върнем на това. Имам няколко случаи, в които жената е била притисната за секцио, точно защото бебето е със седалищно предложение, а няма никакви други индикации за секциото. И общото успяхме да го обърнем бебето. Сега, ситуациите, които седят отдолу, са най-различни. Може да е страх, например, на бебето. Имах един случай, в което искаше да излезе с напред краката, за да може да опипа почвата, нали, все едно с крака, къде излиза, защото бебето се чувстваше несигурно. Къде се ражда, в каква среда. Имала съм ситуации, в които майката не пуска бебето, тя не е готова да се роди и по този начин го така, държи в себе си и не го пуска. Между другото, плацента, която покрива шийката на матката, може също да е причинена точно от майката се страхува да пусне детето в света. По една или друга причина, нали, може да е най-честият страх, който се случва в това отношение, когато майката не иска да пусне бебето в света, което това е. Може да се прояви като седалищно бебе, като плацента, която покрива шийката на матката, или бебето раждането да не започва доста време след термина вече. Нали, други вариации, но тези трите са най-чести. Най-честата ситуация, в която много ме е страх как ще предпазя бебето. Нали, когато е в мен, то е в безопасност.
И когато вече се роди, вече в света, аз не мога да защитя бебето си. Нали? Този е най-честия страх, който съм намирала в това. Тук като споменах и бебета, които се раждат доста след термин, това също не е патология. В принцип следи се здравето на майката и на бебето и по принцип от всички изследвания, които съм чела, случаите, в които се налага да се индуцира раждането, са много редки. За съжаление, нашата здравна система е така организирана, че дават не повече, много рядко се дава повече от 10 дни след термин. То първо термина е много условно понятие. Някои жени знаят кога точно са зачена. 2 седмици по-късно. Моята дъщеря също се роди 15 дена след термина си и тя беше решила, че ще ми изпитва търпение. Като нейните братя са родени около термина си, нали? Плюс-минус 2-3 дена. Но термина само по себе си е много условно понятие. Това не е дата на... нали, трябва да изхвърли бебето. Да, точно така. Не ставаме негодни. Матката ни не става негодна след тази дата. Всъщност има много... Напоследък четах изследвания, които са свързани точно с здравостта на плацентата и че всъщност това не непременно има отношение към да трябва да си извади бебето, защото е нормално в края на бременността вече да е зряла и презряла, нали, така да се каже. Тя е временен орган и е нормално в края на бременността да започне да се изчепват функциите. Също така има генетична предразположеност колко дълга ще е бременността. Има ситуации, в които тя може да продължи 44 седмици дори. Чела съм и за такива жени, които просто в рода всички, нали, за които имат информация, те раждат примерно по месец след вероятния термин. Всъщност е много точно казано, вероятен термин на раждане. Всъщност повечето бебета се раждат след тази дата, а когато имаме първораждане, обикновено около 7 дена след термина е нормалното, нали, по статистика, каквото съм чела, да започне раждането. Само да поясня, аз изпомням един случай, в който то май даже беше по време на семинар, с нас се свържа наша ученичка и ти помогна, тя беше в родилното, имаше разкритие Да. и ако бебето не тръгнеше да се ражда, те щяха да започнат някакви инвазивни такива процедури. Да. И знам, че ти се свърза и направи сеанс с нея по телефона в болницата и бебето се роди до 24 часа. Така е, да. Имам такива случаи. Нали, това е едното, което аз правя за моите бременни. Когато съм работила с тях, всъщност аз съм и като дистанционна дула. Нали, това са жените, които дулите не са акушерки, те подкрепят жените на най-вече емоционално ниво, за да могат да се справят с това, но те са подкрепа и за татковците и са връзката между персонала. Но да, имам такива ситуации, в които по време на раждането са ми звъняли или когато вече жената е в болницата и е притисната, ако не започнеш да раждаш еди колко си часа, нали, или до еди колко си дни, ще направим секция. Ще режем. Да, нали. Така че имам много такива случаи, в които всичко е приключило добре. Супер! Те искаш те са толкова многобройни, че няма смисъл. Нали... Да, смисъл. Даже аз в момента се опитвам да се сетя за някои от тези случаи, каква е била спецификата, но просто в момента не се сещам, а не съм си го записала от тези разкази, които искам да разкажа. Но един друг искам... Да. Извинявай, ако се сещаш, не кажи, ако не... Аз щях да попитам просто, защо е по-добре да се роди бебето нормално, а не с секцион? Да. Сега, тук пак искам да отворя скобата. Всеки от двата варианта е валиден и всичко между тях, нали? Защото вагиналното, аз затова използвам термина вагинално раждане, защото той има огромна спектралност там. От абсолютно никакво използване на медикаменти, интервенции до силно медикаментозно и силно нали, с много интервенции. Всички това са валидни избори. Но е важно тези избори да бъдат направени когато, и тук е всъщност помощта да намалим страха, да сме информирани. Принципно лекарите са тези, които трябва да ни информират за тези неща. Зависи обаче на кого ще попаднеш.
както аз, така и много от моите жени, с които съм работила, не са получавали адекватна информация за едното и за другото. Аз, например, когато питах за секцията с първото си дете, се ми се казва, нещо се откланяше въпроса. Нали? И всъщност един от проблемите, който доведе до моята травма, беше, че аз не знаех какво да очаквам. Окей, добре, секцио, нали? Обаче аз не знаех какво да очаквам. И това доведе до много стрес и до много, нали, беше всъщност една от травмите, които се случиха тогава, точно защото не знаех какво да очаквам. И затова е важно да се информираме и да вземем информирано решение. И едното и другото си има рисковете. Обаче, трябва да се вземат предвид при секцията, да, свършва обикновено, отнемат до 40 минути. Бебето излиза на втората, третата минута от началото на раждането, нали, на операцията. Обаче имаме дългосрочни, както краткосрочни, така и дългосрочни рискове, за които рядко се говори, за съжаление. Рискове за майката или и за майката, и за бебето. За бебето. За бебето също има рискове, въпреки че твърдят, че не е така. Може да, нали, сега те могат да варират много, но най-честите са свързани с здравословни проблеми, с белите дробове, и с дишането, респираторни проблеми и с алергии. Но също така има и други, нали, рискове, които могат да са свързани. Също така, от чисто психологическа гледна точка, липсва една от матриците при бебето. Съвсем накратко, има една теория за 4 матрици, които са 4 типа, как да го кажем, 4 типа живот. Едното е всичко е спокойно, живота е прекрасен, следващото е, нали, когато примерно започнат контракции, това е в утробата на мама. Когато започнат контракции или втората матрица, имаме някаква криза, някакъв проблем, който трябва да се реши. Третата матрица е раждането и как се справяме с него. И четвъртата матрица е празнуването, когато ние сме решили проблема. Когато бебето е родено с секцио, му липсват, условно казано, третата матрица. Тоест, много от бебетата, родени с секцио, имат затруднение с взимането на решения, с това, когато се сблъскат с някаква криза или проблем, те се оттеглят или решават, че не могат да се справят. Това може да се подпомогне, след като бебето се роди, нали, родителите да му поставят, нали, някакви препятствия, за да може то да свикне и да се научи да взема решения за живота си, да ги продолява. Но повечето хора не са осъзнати. Затова аз самата всъщност го научих това, когато изследвах. Аз съм родена с секцио, също планово, по медицински причини. И аз го бях забелязал това в себе си, забелязал го и в моя син, който е роден с секцио. Забелязвам го и в други деца, които са родени с секцио. Нали, това. Има затруднение с решаването. И всъщност, нали, на психоемоционална страна е това. Не мога да се справям с живота си, не мога да си оправям решенията или някой трябва да ме спасява постоянно. По отношение на тези респираторни заболявания, доколкото си спомням, когато бебетата минават през родовия канал, там се отделят хормони, които те поемат и им помагат. Може ли да го обясниш по-добре, защото... Да, смисъл, първо хормоналният коктейл, който се случва, когато раждането е вагинално, е съвсем различен от този, когато имаме секцио. Като разбира се, раждането секцио, когато не е започнало раждане, естествено, когато е започнало раждане, има разлики. Да кажем, че когато има започнало раждане, от тази гледна точка е малко по-добре, тъй като детето получава този хормонален коктейл, но също и се запознава с микробиома на майката. Начина, по който излиза всъщност, го посява с микробиома на майката и по този начин му дава допълнителна защита на имунно ниво. Изтискването на бебето става точно с контракциите, тъй като дробчетата му са пълни с амниотична течност. Това е нормално в повечето случаи. Нали? Тъй като се използва един термин, бебето се е нагълтало с вода, нали, като оправдание за някакъв проблем. Нормално е, то диша тази вода вътре в утробата, пие и я яде, така да се каже. По този начин се подготвя за това, че трябва да суче, да диша.
И всъщност по време на раждането то буквално е изцедено. Даже има една снимка, която доста се върти в интернет, в тези среди, нали, акушерските. Точно едно бебе вече главата му тък му е излязло и как изтичат всъщност от носа и от устата тази течност амниотична от дробчетата му. Също така този натиск, който се получава, му помага за раждането, нали, за дишането. И той е навързан механизъм. Нали? Първо, изцеждането, звучи малко странно, но да, така е, изцеждане на бебето, натиска, който стимулира дробовете и вече има инстинкт, когато лицето му се допре до въздуха, то да вдиша. В същото време е хубаво бебето да остане свързано с пъпната връв, докато тя все още пулсира по две причини. Първо, голяма част от кръвта му все още циркулира в пъпната връв и плацентата, а той има нужда от тази кръв, тъй като едно бебе, нали, има доста малък запас от кръв, нали, не за 4 литра, които ние имаме като възрастни. И общо взето около 1/3, мисля, че около количеството кръв остава там, ако бъде прерязана пъпната връв веднага. Има нужда от тези клетки, които се съдържат вътре в тази кръв, която минава в това. Но също така помага на бебето да диша. Ако той има затруднения с дишането веднага след раждането, всъщност да остане свързано с пъпната връв за плацентата му помага да диша и му доставя кислород през кръвта, която циркулира вътре. Чела съм за доста такива, аз лично не съм имала с моите жени такава ситуация, но съм чела за доста такива случаи, в които всъщност това наистина е помогнало на бебето да се стабилизира. Когато се роди, го слагат на гърдите на майката и всъщност контакта с майката и това, че е останало свързано с пъпната връв, регулират състоянието му. Okay. И аз разбирам, че има много информация, много ценна информация, но може ли да кажеш защо за майката е тежко едно секция? Тоест, каква е ползата? Да, смисъл, като започнем от чисто физическото ниво, когато имаме инвазивни процедури за тялото, това е опасно. Няма значение дали тя е животоспасяваща или не. Ние на съзнателно ниво знаем, че е така, но тялото не знае, че това е спасяваща интервенция. Интегритетът на тялото е нарушен и то го приема за стрес. Общо взето, когато имаме оперативна намеса, независимо дали е сексо или някакво друго, нали, автоматично се приема, че има травма. До сега не ми се е случило това да бъде, нали, да не е така всъщност. Винаги има някаква форма на травмиране. Също така... И при другия случай има травма. Да, просто тя е различна и различно преодолима. И също степента на травмираност, нали, го има. Шансовете да... Нали, общо взето при сексото винаги има някаква форма на травма. Нали, тя може да не е на психологическо ниво, но на ниво тяло го има. И затова е много важно да преценим ползите и с кои рискове ние сме готови да се, нали, не да се преборим, ами да ги приемем. Тоест, ако преценяваме рисковете при вагинално раждане и при секцио, с кои рискове ние сме готови да живеем. Всъщност аз така препоръчам на жените, с които работят, да вземат решенията си. Първо да се информират, да си усетят отвътре какво казва коремчето и сърцето и тогава да вземат решението всъщност. И да си помислят с кои рискове и с кои последствия аз мога да живея. Това е много важно. Да. Но все пак трябва да кажем, че после ще се върна на рисковете за майката при секс, само да кажа, че при вагиналното раждане рисковете са много по-малко и много по-редки. Също така, вагиналното раждане след секцио превентивна мярка за някои от дългосрочните рискове на секциото. Нали, ако жената иска да има повече от едно дете или повече от 2 деца, защото и такива има. Така че е факт, че много по-малко от рисковете при вагиналното раждане са първо дългосрочни и неоправими и второ, нали, наистина да са с тежки последствия. Не е невъзможно, но е факт, че обикновено са по-малко. Да се върна на рисковете за майката.
Но в дългосрочен план все пак имаме рязане на много слоеве, всичко това после трябва да бъде защито. Има рискове, по време на операцията има рискове от засягане на съседни органи. Въпреки че това е рутинна операция, тя е сериозна, коремна операция. Нека не бъркаме рутинно с тежест. Нали? Могат да има увреждане на органите около матката, които се намират на самото бебе. За съжаление могат да го порежат понякога. За щастие в повечето случаи това не е, нали, неприятно е, но за щастие не е сериозен проблем. Също така, после при зарастването могат да се получат сраствания, които те сами по себе си в повечето случаи не са проблем, но са болезнени. И също така ограничават движението на органите в кухината, а те имат нужда от своята подвижност. Това на чисто физическо ниво често създава проблеми. Също така се режат доста нерви се прерязват. На енергийно ниво реално се прекъсва централният меридиан, който е от тук до пубиса, което също се отразява на потока енергийния и не само този, но този е доста важен по принцип. Има си практики в различните, и в тайчи, примерно, в болен терапията, в китайската медицина за възстановяване, нали, да успокоя жените с секции, има как да се третира това. Аз, например, това го работих с болен терапия, освен, нали, енергийната психология, която използвах за възстановяване. Пак казваме, енергийната психология действа и на физиката. Да, Да, действа и на физиката ни. Да, не сме доктори, не лекуваме като докторите, но всъщност, когато ние променим психиката, когато променим енергетиката, когато променим мислите си, ние променяме и физиката. Точно, биология на убежденията, ние въздействаме Буквално е така. чрез Наистина емоциите. можем да сме си, така да се каже, лекари на самите себе си. За щастие. Имаме тази власт. Имам още няколко въпроса. Примерно, за възрастни, има огромен натиск за жената да роди до определена възраст. Нали? Това е много голям социален натиск, много голямо предизвикателство пред жените. Да. Всъщност, желателно, да, има може би определени рискове, особено ако жената е по-скоро по-млада, всъщност ако е под 18, когато е забременяла, всъщност има по-големи рискове, отколкото когато е по-възрастна. Така че също трябва да се отчита цялостното състояние на жената. Възрастта не е равна на здравословното й състояние. Има жени, които в някакъв момент, примерно в 20-те си, са били доста зле физически или са имали някакви здравословни проблеми, или просто не са били осъзнати да се грижат достатъчно за себе си, или това не им е било приоритет, след което, примерно, решават, че ще имат дете и започват да се подготвят за това. Така че възрастта в много отношения всъщност няма отношение. До някаква степен може да се говори за запаса за яйчниковия запас всъщност на яйцеклетките, но и там е малко спорен въпрос. Всъщност не са правени достатъчно изследвания какво се случва след менопаузата с нашия яйчников запас и дали наистина той пресъхва. Нали? Дали наистина няма ситуации, в които всъщност се появяват нови зародиши, както има хора, които израстват нови зъби, нали? Смисъл, всъщност нямаме достатъчно информация за това, за да твърдим със сигурност, че е проблем. Не, повече имах предвид това, че има хора, които в началото, в 30-те си години, вероятно създават кариера или се установяват в работа. И ако в миналото целта е била моментално, като навършиш 18 и дори преди това да се ожениш или омъжиш в случая, и да родиш деца докато си млад. Аз знам, че сега, поне нали, от наблюденията ми... Статистиката определено показва, да, че се вдига възрастта за раждане на първо дете, което според мен е по-скоро добре, защото по-скоро означава, че има по-голяма осъзнатост, когато се правят тези деца. Важно е всяко дете заслужава да бъде желано. Всяко дете заслужава да му бъде направено специално място в живота на родителите.
Да, разбира се, живота се случва, случват се спонтанно забременява се, случват се изненади. Няма лошо в това и там можем да се подготвим. Но колкото по-добре е подготвено семейството, не само жената, мили мъже, ако слушате, или жените да ви го пуснат това, но всъщност мъжа също трябва да се подготви, също трябва да направи място в живота за детето. Нали? И колкото по-осъзнате този избор е толкова по-добре. Но също така, когато имаме осъзнати избор да имаш дете, когато, даже мисля, че Пам Инглът го казваше, това тя е така доста известна в родилния свят, нали, като човек, който се грижи за подготовката на жените за раждането. Тя казва, че е много важно да всъщност ние да сме добре подкрепени, в смисъл да имаме дом, където можем да отгледаме децето, да имаме стабилна кариера, независимо в коя област и в коя индустрия, разбира се, за да можем все пак да отметнем тези долните нива на пирамидата на Масло и ние да сме спокойни. Нали, никоя майка не иска да живее в страх, че няма да може да отгледа детето си добре. Така че всъщност едно по-късно забременяване си има своите плюсове от гледна точка на това, че не казвам, нали, разбира се, че на 20 или на 25 това не може да се случи съзнателно, но някакси така биологията ни не е толкова биологията, всъщност психиката работи в посока, колкото повече порастваме, нали, така натрупваме една мъдрост и осъзнатост. Но на чисто физиологично ниво всъщност няма твърди и ясни доказателства, че е по-рисково за жената да забремене и да роди. Или че трябва автоматично, ако е след 35, автоматично да се води рискова бременност. А трябва всеки случай да се оценява индивидуално. Исках да оставя малко време за въпроси. При мен пристигна един предварителен въпрос, който е свързан с родилна травма или по-скоро предродилна травма. Жената, която се свърза с мен, пише, че искали съм момче, обаче аз се раждам момиче и цял живот не съм се чувствала обичана от родителите си и развивам ендометриоза, вследствие на което имам 2 аборта. Да. Може ли да разкажеш за някакви такива, как би могла да помогнеш в този случай? Да, ето един пример как всъщност личната ни история влияе на преживяванията ни. Нали. Първо, от една страна, тук имаме ситуация, в която имаме отречена идентичност. Тя е жена и това не може да се промени физически. Нали. Независимо как как родителите искат. Нали. Тя очевидно иска да се припознае като жена. И това със сигурност се отразява на идентичността. Несъзнателно много често има ситуации, в които не иска се единия пол или другия, в което принципно няма лошо, нали? Няма лошо да имаме предпочитания. Кофти става, когато сме разочаровани, че не получаваме това, което сме поискали. За добро или лошо не можем да изпираме пола на бебето, въпреки че при асистираната репродукция има начини, по които да се разбере пола нали, при изкуственото зачеване, е забранено тази практика, за да не се прави предварителна селекция. За щастие, законово това е забранено. Така че, каквото сме си направили, това ще си получим. Всъщност, детето заслужава да бъде безусловно обичано, доколкото това е възможно. Ендометриозата, сега разбира се, тук малко гадая, но просто това ми хрумна в първи момент е опит да заема мястото си. Нали? Защото ендометриозата е тъкани и клетки, които се развиват на места, на които не трябва. Нали? Това не е раково образование, но създава проблеми. И това е точно заемане на пространство, на което в случай не трябва да бъде заето. Но това, което първо точно ми дойде е опит да си взема пространството, да си взема мястото. Тук това, което може да се направи, нали, да се работи с жената, т.е. да се откъсне от това, което нейните родители са искали за нея. Нали, да може да живее собственият си живот, без да има значение какво мислят нейните родители, какво са искали. Да, понякога родителите или обкръжението ни е готово да работи с
проблемите си и ние можем да работим с тях и в матрицата, нали, с тяхната енергия. Но няма гаранция, че това ще повлияе и ще промени отношението. Докато тук вече обикновено се фокусираме върху човека и неговата самооценка, да се приеме такава каквато е, да намери хората, които я обичат и приемат такава каквато е. И всъщност това нали, вече може да се види какви са на енергийно и емоционално ниво, какви са причините за тези аборти, защото може да има и други. Нали, на физическо ниво е ендометриозата, но тя седи нещо енергийно и емоционално, долу психоемоционално. Може да се види какво е. Другото, което правя, когато имаме загуби, работим за тази загуба, тя е форма на травма, също така отработваме тази травма, приемаме тези деца, че са част от живота. Под форма на загуба говориш за спонтанните аборти, т.е. една жена, която го е преживяла, трябва да поработи емоционално върху емоциите. Точно така, да. Тези загуби или тези загуби, защото дори понякога, когато това е желано от жената или по медицински причини се правят абортите, там също има форма на травма. Нали, може да е вече друга степен, дори жената да не съжалява, че това се е случило, защото за щастие по-често, поне с тези, които работят, не съжаляват за тези избори. Но там също има форма на травма. Все пак те са изгубили потенциал, изгубили са потенциалното си дете. Независимо дали са го искали, не, те са изгубили един потенциал и всъщност идеята е да сме в мир с това. Да приемем, че това дете по един или друг начин е било част от живота. Може да е за малко, за няколко дни, за няколко седмици, но то е било част от живота ми и то има своето място там. Нали? Тези, които са запознати с семейните констелации, вероятно знаят как се броят и децата, които не са се родили. Те са също част от семейната система и съм установила още взето от практиката си, че наистина хората се чувстват много по-добре, когато приобщят тези неродени деца, независимо от причината, поради която са ги загубили и в кога са ги загубили. Нали? Дали по време на бременността, дали по време на раждането или скоро след това. Нали, няма значение, може да се работи с тези случаи. В интерес на истината, аборти спонтанни, загуба на дете по време на бременността или по време на раждането или скоро след това, също са една от причините да има затрудненост за преминаване. Тогава се нарича така наречения вторичен стерилитет, когато вече е имало забременяване, но следващите не се случват. Тук имаме обикновено голяма емоционална травма. И тук искам да отворя още една скобичка по повод пак загубите. Напоследък ми се случва често да работя с жени, които не толкова самия аборт като преживяване, независимо дали спонтанен или по желание, а преживяванията свързани с интервенцията, с интеракцията с медицинския екип, с престоя в болницата, всъщност е било много по-тежко и стресиращо за тях. И тук вече говорим за така наречената медицинска травма, която е доста сериозно преживяване. Всъщност, интервенциите, които ни травмират по време на раждането, също се водят в тази категория, нали, медицинската травма. Тя е също, когато не си чут, когато не си разбран от персонал, когато ти казват, не те боли, какво се лигавиш тук. Това сме ги слушали тези неща, за съжаление. И раждаш, естествено е да те боли, нали, от този съд. Естествено е да те боли, нали, ти си там, за да ме слушаш, затова ти се плаща в крайна сметка. И тук искам също сега това ми хрумна. Много е важно да обърнем внимание на вторичната травма. Това е травмата, която преживяват хората, които присъстват на преживявания, които са травмиращи за друг човек. Медицинската професия е пълна с хора, които преживяват вторична травма. Всички тези професии, които са first responders и които са свързани с страдащи хора, нали, независимо дали в родилното отделение или в някое друго, имаме вторична травма. Също така тези хора имат своите лични преживявания, те също са се родили, те също са родители. За съжаление, когато имаме неосъзнатост, какво се случва с нас, как ние самите сме травмирани, един вид можем да прехвърляме и да си изкарваме на другите за нашата травма. И аз си обяснявам тази агресивност към раждащите жени, които много често те разказват за нея, нали, че са преживели от хората в екипа си, нали, да им се крещи, да ги пренебрегват, да ги притискат да правят някакви неща, които не искат. Според мен е точно отговор на тази
адресирана травма на самите специалисти. Така че те е важно също да работят със себе си. Нали, независимо дали искат или не искат деца, когато работиш в тази област, е много важно да адресираш своята собствена родилна травма. Да, за съжаление, вторичната травма имаше един много чут случай Да. в България. Аз съм много пристрастна по отношение на вторичната травма, защото считам, че Да, ти имаш, за съжаление, доста опит с това. Да, хората не си дават сметка, че се травмират първо от медицински процедури. Аз съм работила с хора, които развиват паник атаки и някакви такива поведения, които са супер необичайни за тях. Хората не разбират какво е травма. Като цяло не си дават сметка и за вторичната травма. С други думи, че дори да наблюдаваш нещо страшно, дори една катастрофа да стане пред очите ти и някой да се полее. Достатъчно е да се чувстваш безпомощен и изплашен от това, което се случва, за да бъдеш травмиран. Да. А също така, когато ти си пациент, си много уязвим. Ти си в уязвима позиция. Ти си в позицията на човек, който има нужда от помощ и подкрепа. И това наистина ни прави по-податливи на травмата. И е много важно всъщност хората, които работят с други хора в такива ситуации, да бъдат изключително внимателни. Да. Пожелаваме си го. Желая, работим по въпроса. Да става все по-добре. Яна, кажи как хората могат да те намерят? Как можеш да им помогнеш? В момента приемам нови хора, така че всеки е добре дошъл, с радост ще го подкрепя в пътя му, независимо за какво точно иска да работи, от големия спектър на родилната грижа. Разбира се, да помагам на бременните да родят прекрасно си е моето най-любимо нещо на света, но няма да ви върна, ако имате и други проблеми. Във Фейсбук може да ме намерите както и на личния ми профил, Яна Хараланова, написано на латиница, така както, там съм че го написала на български, ще да кажа как се вижда, но Нишките на живота е моята Фейсбук страница, имам и такава група, в която може да се включите. В момента не съм много активна, така малко съм вътрешно преустройство правя, имам нужда от малко повече вътрешна си подкрепа за себе си и не се раздавам много навън, но съм активна, приемам клиенти. В Инстаграм съм Яна Терапия, може там да ме намерите. Отворена съм за въпросите ви, така че дори сега да не може да ги зададете, пък и ще има хора, които ще гледат на запис, те също могат да си напишат въпросите налично или да под самата публикация, видеото, което ще остане на запис. Практиката ми е, че първо правим една опознавателна среща, около 15 минути, за да разбера за какво става въпрос, да ви разкажа аз как работя, дали мога да съм ви от помощ, защото това не винаги е така. Някога са нужни други специалисти или просто не си кликваме, което няма нищо лошо, разбира се. Много е важно всъщност да си пасим с човека, с когото работим. Не са важни само колко обучение съм минала, колко години опит имам, но и да си паснем. Има хора, с които просто не си пасваме. С други просто кликват първото виждане. И след това минаваме към един пакет от 4 сесии. Установих, че това е по-ефективното, защото можем да се познаем по-добре човека, да открие дали наистина това е за него. Преди работех само с една, може само една сесия да се запази, но установих просто, че не е ефективно по този начин. Но ако някой се притеснява от тези 4 сесии, има страшно много видеа и в YouTube, и в Facebook, където може да види практиките, да ме чуе, да ме усети дали съм окей за него, така че имате много възможности. И също така, да малко да забравим, пък аз съм много развълнувана за това. В петък на 20, сега е 22, само да погледна коя дата е петък, 27 от 7 часа в София, в моя кабинет, започва новата ми тест група, казва се Щастливките и още веднъж ще преследваме щастието, ще го създаваме около себе си, групата е за жени, предимно. Мъже, ако се появят, няма да ги върнем, но все пак фокус е върху жените. Общо взето с конкретната тема, така да се каже, щастието ни, общата ни тема. Първата сесия няма да има
подтема. Вече следващите, тя ще бъде веднъж в месец, следващите срещи ще имат вече подтема спрямо нуждите на група, които ще обявявам, нали, своевременно. Значи от 27-ми, следващия петък, ще имаш месечни срещи Да, с... ще имам месечни срещи на Супер. живо, с група и нямам търпение. Аз много обичам тези срещи. Не бях правила много отдавна и много се вълнувам. Да, Много, много по-хубаво много, е. много е хубаво, защото всъщност те си, като цяло енергийната психология, има така наречените взаимни ползи. Дори да не работиш директно за своя проблем, се чувстваш по-добре после. А и имаме много такива, когато чуем другите какво казват, много често ние всъщност имаме, светвате ни лампички, е много помощ. Така че давайте смело. Много ти благодаря, Яна. Много благодаря и на тези, които успяха някакси да ни гледат. Ако не, ще сложим записа на страницата. Сигурно. Яна, истинско удоволствие и е привилегия за нас да си в Благодаря част ти от нашите много. среди. Благодаря ти много Благодаря за ти и до покана. скоро виждаме, Чао, Яна. чао. Чао.